Аз не знам точно. В началото беше втората, знаеш? Какво го имам? Дай ми какво ще трябва. Какво ще трябва? Сега тренираме. Няма вече първенство. Има едно чак август месец преди световното. Пак колко тако. И оттам вече се види кой ще бъде. Вече се определят на националния отбор. Ние на европейското имахме трима. Тоест, няма стана трета на европейско. Другите не можаха, другите на полуфинала загубиха. Това ще е... Кога ще направите една цяла страница за клуба? Аз ще направя цяла страница за клуба, но нека малко са предотвратят нещата, сега се още има състезания. Когато стане голямата суша, тогава ще дойде, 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 Оня, запис дед го привъртахме на коя късетка?